Дъщеря ми е на 6 години и често боледува от настинки. Преди една седмица за последен път пи антибиотик. Бихте ли ни препоръчали нещо за засилване и укрепване? Мога да ви препоръчам препарата ForKids на английската компания Ed Medicine. Това е препарат комбиниран, предназначен за деца над 1 годишна възраст. Той съдържа екстракт от различни растения, известни с имуностимулиращия си ефект. Ехинацея, астрагал, саменто. А също така съдържа и витамин С. Как се пие сиропче? Сиропа се приема по време на боледуване и след боледуване за по-добро възстановяване, а също така и с превентивна цел. Това означава ли, че ако се взема преди грипните епидемии, детето ми ще боледува по-рядко и по-леко? Да. ForKids може да се пие по схема от месец септември с цел повишаване устойчивостта на детето спрямо различни есенно-зимни инфекции.